Така. Започнем първо, кога се правите приложение на Android. Сега и твоята линк ще го пейсна тук. Да си го разгледате. Ето и трябва да си го сложите в някъде в букмаркове. Както виждате, аз имам доста, нали, folder структура. Не е добре да имате букмаркове, които просто да се сложени в лента. Трябва да имате някаква вече folder структура. Това е казано от опит, просто защото след шестия букмарк просто нещата стават доста добре. Трябва да имате някаква folder структура за всички букмаркове. Така. Когато пишете на Android, за разлика от iOS, има една основна разлика, че при Android са една броя устройства, които може да имате. Тоест и китайци правят Android устройства, и турци. Общо взето абсолютно всеки, който може да направи телефон в днешно време, прави го с някакъв хардуер, на него слага Android, защото е open source. Може само един въпрос, как може да отворим вратата, точно ти може да научи чека и чакай. Е, там на звънец. Където да. Слушалката. Да. Така, така че за разлика от iOS, където нещата са силно типизирани, общо взето знаете устройства, които могат да ви попаднат, знаете тяхната резолюция, която може да ви дойде. Знаете горе-долу какви операционни системи в момента се поддържат, при Android това нещо не е така. При тях имате една броя устройства, имате най-различен хардуер, имате и най-различна гама производители. Имате HTC, Samsung, както казах, Турция и Китай си правят, т.е. може да си купите примерно за, доколкото знам, за $30 телефон с Android. Така че тук нещата са малко по-различни. Това е официална статистика, която, както виждате, на 7-дневен период се обновява. Така, и спрямо когато си правите приложението, трябва да вземете решение. Това го казвам от продукшън, защото не може да седнете да направите едно приложение. И, т.е. можете, но клиента тръгвате и примерно го правите, защото ви имате KitKat последен телефон. И го правите и виждате, че влизате в таргет група 5,3. Почвате всичко на приложението ви върви както трябва, всичко е добре, но в един момент това приложение отива в стора, то се опрува, само че клиентът казва, ми съжалявам, аз не мога да си го инсталирам. И ти кажеш, ама как така не мога? И той казва, ми не мога, защото примерно аз съм с Jelly Bean 4.1 и тества може с Ice Cream с 4.0.3. И тогава се получава един много голям проблем, че ви сте някъде сте изгубили 2 месеца и много от функционалността, която сте направили, ако сте предвидили само за KitKat, трябва на ново да почнете. Така че когато имате среща с клиенти или когато почнете вашето приложение, е много важно да си определите за коя версия точно ще го правите, какъв саппорт ще дадете на вашето приложение. Така. Моя съвет е в момента, когато се пита с клиенти, изобщо да не... Вземи тук един стол. И заобщо да не си направите нещата на ваша глава и да питате клиента. Ако си разработвате приложение, което е, нали, идеята, защото сега в момента идва и стартъп уикенд, идва и хакатон, има най-различни състезания, тогава вече седнете и направете малко по-голям ресърч за какъв проблем. В момента аз ще направя приложението с да обхвана абсолютно всички версии на пазара, които са. Нали, няма да включвам фрол, което е с доста някак процент, но 10-та версия до 19-та версия моето приложение ще може да се. Тоест, ще обхвана почти да кажем над 99% всички телефони, които могат. Така. Как казахме Eclipse. Така, виждали са? Добре, идеално. Така и добре. За хората, които не съм, ще почнем от самото начало. Когато се инсталирате, трябва да имате само сега. Значи, когато сте в Eclipse на Help, Install New Software, може да си добавите нов плагин. Така. И това е URL, който аз си добавите, за да може да ви тръгват нещата. Така.
И слайд, че това е Android плагин. Така. Инсталирате си тук нещата. И след това, това което направите, ще ви се покажат две нови икони. Едната е от тук, където ви е Android SDK менеджера. Нали? Тази, която е, ще зумна още да я видим. Ей, това е иконата. Да, естествено. Така. И то почва да проверява какво може да... какво може да изтеглите. Много взето, моят съвет е да се инсталирате всичко, защото не знаете кога, какво не ще ви потрябва. Естествено, ако искате, може да се инсталирате само... само версията, която ви е нужна. Другото е важно да сложите тези неща на някъде, където може да ги знаете. Тоест, ако да кажем, защото има пък хора, които са свикнали на Eclipse да спишат бекенда, но пък използват силата на фронтенда, която дават Android Studio-то. В този случай не е нужно SDK-то да го теглите два пъти и два пъти да го настроите. Аз съм си го направил в Home фолдера и съм си казал, че Android SDK-то искам там да служи. Да стои и когато ще видите, когато е с Android Studio на същото място, на абсолютно същото, т.е. имам абсолютно същата версия с инсталирания софтуер. Така. Следващата икона, чакай пак ще зумним, е съседната, която ще ви се покажа. Виждате, това е едно човече, нали, телефон с Android 7. Това е емулатор. Естествено, не е задължително да имате телефон. Само че, поне в моя опит е, когато си правите някакво приложение, гледайте това нещо да стане с телефон. Просто емулаторът, който е написан от Google, поне според мен не става. Не е написан добре. Може да пробвате примерно емулаторът, който са написали Windows, за Windows Phone, който е много по-добре, много по-добре стартира. Или емулаторът, който е на... за iPhone, който е на Objective-C, там нещата наистина са доближават с доверенността. По една или по друга причина, все още емулаторът, който е за Android, не е добър и доста ще ви затрудни. Така че не е задължително да имате телефон, но ако можете с такъв да се снабдите, ще ви е за един голям плюс, когато тестите. Освен това, повечето приложения, които са по-сериозни, ще искат GPS tracking, ще искат гироскоп и ще искат други неща, които под емулатора е доста трудно да ги симулират. Така. Натискаме тук и дори сега в момента ще направя. Аз нямам Android Virtual Device, просто причина, че не ми трябваше да си използвам телефона. Така. Така. Не има което може да сложите, аз поне давам версията, т.е. примерно на мен ще ми трябва за 4.4, т.е. може дори да го направите и да каже май да е по Nexus 4, да кажем Nexus 10. Някой ще това, от мен яцията. Добре. Давайте си версията, която искате, давайте си какви други настройки искате, примерно какъв процесор, може какъв скин. Така, и давайте си най-различни настройки. Сега, за да не губя време, пък и малко ме трудно в зумата. Така, добре. След като тези неща са изстанали, се тестим емулатора по тестите, другото, което е с телефон, видяхме, че имат някакви телефонни проблеми. Когато са под Windows, нали, малко инсталацията, не всеки път става, както казах, има и различни девайси и не всеки път са разпознават. Но затова вече, ако има някакви проблеми, детайлно ще седнем и ще гледаме да ги оправим, т.е. да може. Идеята ми поне според мен е, ако имате желание, така да го направим курса, в рамките на 40-45 минути, до 1 час да има някаква лекция и още в рамките на 30-45 минути, ако имате желание да останете тук
и да си споделяте някакви ваши предложения. Естествено, ако имате желание. Нямам никого да карам тук да остава, също нямам желание, както казах, защото ме питаха, не е задължително лаптоп, така че вие се преценете дали на ваше ви е полезно. Така, и след това почнем вече същинската работа, ще създадем нов проект. Добре, няма проблем. А, имаш ли стол или... Тук се седна. Да, ако искаш, ела тук седна. Да. Така. Така. И естествено, трябва да се направим нов Android проект. Така, Android Project. Android Project. Да, че всеки път го има. Така, даваме Next. Така. И започваме вече същата. Както така, когато стигнете до този екран, влизате в този сайт и гледате статистиката. Опа. И това, което казах, че за поне в момента вече 2.3 и 2.3.7 е дроп, но просто причина, че тези приложения, не знам, все пак ще ги сложа в GitHub, не знам какви телефони са, пък и аз все още не съм си апдейтнал телефона. Просто причина, че исках да имам девайс, който е доскоро до преди 6 месеца, това беше най-масовата разпространена версия и затова не съм си апдейтвал телефона. Така, затова ще почнем. Обзето ще гледаме да покрием на какъвто и да е телефон, да може да се ръдни приложението, което правим. Така, то отново ще бъде качено в GitHub. Ще ви дам линкове, ще може да си го изтегляте, т.е. скоро по всяко време може да се влезе да се види. Така, application name е... Така, другото нещо важно е, когато създавате проекта, е това нещо не го пропускайте, а проект с package name. Защото после, когато създадете package name, много трудно ще може да си го оправите. Това е по принцип много simple и много лесна настройка, която се пропуска, но после да кажем, правите production, който се иска от клиента, клиента казва, искам това нещо точно по определен начин да се казва, защото той се е някаква кооперация. Когато е com.example, първо не звучи сериозно и второ ще имате доста големи трудности. Така че предварително, през създали вашето приложение, трябва да сте си го отговорили как ще ви се казва package name, аз просто ще избера, да кажем, е така. Няма такъв сайт, но това не е толкова важно. Така, минимум SDK-то, което ще изберем е 10 и target SDK-то, което ще го изберем е 10. Така. И както виждате, даваме compile с версията, която е най-високата. Така, по този начин хващаме общо взето около 99% от пазара на телефона, които са в момента. Естествено, тук може да си измерете тема, това не е толкова важно. После може да се промени. Така. Имате и лаунчър, общо взето сега в момента не прави нищо сериозно. Естествено, ще ви покажете всичките настройки, които вече си ги направихте и може да си ги промените. Но това нещо малко трудно се променя. Ще ви покажа по какъв начин, но все пак лайбърите, които са вътре, малко трудно стават с тях. И другото нещо е, това нещо е много трудно да си го промените. Така. Окей, даваме Next. И обзето, тук имаме най-различни икони. Така. За какво се използват тези икони? По принцип, ето тези икони в момента почти не се използват. Идеята на тези икони е, както както под Android имате най-различна резолюция. Тоест, едно приложение може да се рънва както на телефон, който е доста малък, може да се рънва и на, да кажем, на голям таблет. И идеята е, че автоматично Android по такъв начин е изграден с правилна резолюцията, иконата ще бъде реплейсната. Естествено, ако не може да намери,
ще реплесне с икона, която според него е добре, която може да ползва. Това, доколкото си спомням, значи бяха, все пак трябва да се видят, това бяха 48. Не, това беше 48 на 48 пиксела, после имаме 72 на 72, 144 на 144 и 256 на 256. Мисля, че така бяха иконите. Но все пак може да ги проверим. Естествено, това нещо може да се промени, но сега ще го оставим, както ви покажа, ще може да и да... Сега ще ви покажа как може да си го смените. Така, отново създаваме ново, да кажем, празно activity. Естествено, може да се изберете някакви други. Както виждате, за Master ви се иска 11-та версия, така че вече имаме някакви ограничения, от това че сме си избрали 10-та версия. Какво е станал в Activity? Кои? Екран е общо взето в Activity, в Android това значи, както е да кажем, предполагам, че повече си правили уебсайтове или така ли или не е така. Общо взето Activity това представлява страница, една страница, single page, който ви е, екрана, който ще ви се. И другото нещо важно е, поне аз това, което видях, никога не оставя main activity. Това се получава, защо не го оставя? Защото да кажем, че имате 5 проекта, или да кажем, вече сте написали 10 проекта, от които ще искате да взимате различни части от код. Нали така? И ако всичките ви проекти, т.е. всичките ви activity се казват main activity, рано или късно се изгубите в кое activity сте, т.е. ще имате 5 main activity-та и трябва постоянно да се чуете в кое activity сте. Поне според мен с това, което правя, малко по-дълго става, малко, нали... Но не мисля, че е чак такъв проблем, защото когато влезете, името на приложението, нали, с main activity ви позволява да знаете в кое activity сте. Така и Navigation Type, както виждате, има най-различни. Може да се, ще ги видим, примерно, може да се зададе само апликацията и да е Portrait или другото, което беше Landscape. Така. И даваме вече да се създаде нашето приложение. Но като чакаме, имате ли да сега някакви въпроси? Добре. И почва да се билдва при нашите приложения. Добре, днеска е това, което ще ви покажа, layout. Layout е общо взето в Android. Ще ви покажа как не се правят, или поне според мен как не се правят. Да, и другото, което е нещата, които ви казвам, съмняйте се в тях. Тоест, поне според мен така трябва да бъде в програмирането. Не се доверявайте на лектора, който ви казва, защото нещата се минат постоянно. Ако мислите, че нещо не е вярно, влезте в Google, потърсете си и вижте да си направите правилния ресърч. Така че това, че аз съм казал, че по един начин не се правят, това не е общо валидно право. Обзето съмняйте се във всичко. Поне според мен така трябва да бъде. Така и сега в момента ще разгледаме нашето приложение. Надявам да се вижда добре. Вижда ли се само? Така, сега ще ги затворя тези неща и ще започнем с манифест. Така и... Така. Общо взето, Android манифеста ви е там, където ви се съдържат всички глобални конфигурации, да кажем, на приложението. Така. Package, както виждате, може и от тук, но ви казвам, от тук ще го смените, но вътре, също в самите фолдери и така нататък, отново той package е деклариран. И да кажем, ще изгубите според мен един ден, докато си оправите само пейдж. Имате версия на кода, версия на name, имате минимална SDK и target SDK, както
най-високото езика не се посочва, естествено може да се посочи. Тоест може да се напише и мисля, че последното езика беше 19. Така, това, че това нещо не е, не е абсолютно за всичко, е клип с справяне, не всички съджещения, които се показва, поне според мен справяне. Така, това нещо, което ви казах, това е ланчера. Както виждате, няма тук екстеншън. Това, което е прието от Android, е всички файлове да бъдат с PNG. На sharing.png, естествено може да сложите, но не знам колко е добре. Другото, което е само да кажа, че GIF в Android е забранен, т.е. GIF не може да имате. Това спрей, защото по този начин се предползва меморито на телефона, защото знаете, че това нещо върти и колкото повече върти, толкова повече голям мемори и по някакъв protection си го направим. Така, както виждате, да кажем, че това са някакви глобални променливи, с които може да се достъпвате разни ресурси в Android. Маймунско ад drawable, че е само зумна, не знам дали се вижда. Така, маймунско ад drawable, това ви са вече ресурси, които може. Тоест това са снимки. Освен снимки ще видите, че могат да се послават и градиенти, т.е. градиентите могат да се изпрограмират. Стрингове, да, моето предложение е нищо и самия може и така да си го напишете. Примерно Test Application, но самия Android ще ви даде suggestion, че това не е добре. Поне залеявате те така. Слагайте си го String App Name, това нещо става поне според мен по-добре. Дори да имате приложението ви да бъде еднозначно, т.е. да имат само един език, което в повечето случаи не е така. Но дори това нещо да бъде само на един език, ако имате едно сгрешено име, т.е. написали сте примерно Hello World, примерно без auto или по някакъв начин, ще го промените само на едно място. Това е моето предложение да използвате стрингове, нищо да не пишете хардкодното. Както виждате, има и стил, и тук е важното, че с тези неща е казано, че това activity ще ви бъде лаунчера, т.е. ще видим после в Android манифеста, може да сменяте после в последствие, кой да ви бъде стартиращото активите. Може, т.е. да, може да имате splash screen, който искате да стартирате, или примерно някакви, да кажем, така наречените privacy and policy, има някакви приложения, които просто са специфични, примерно са за игри с хазарт и така нататък. Не им се показва главното активите, а винаги им се показва, нали, то е естествено се кишира това нещо в телефона, но им се показва примерно някакви terms and condition, където хората се съгласят. Така. Общо взето, тук в главната директория това е. Следващото, което ще разгледаме, нали, това е bin ясно ве. Там ми са папките, където може да ви се намират. Липс е по същия начин, ще направим и по някакъв начин някакви external library, вече по-вътре на когато навлезем. Така, и това, което ви казах, ето ви ги иконите, дори сега може, нали, да влезете във всяка икона и да видим точните размери. За това нещо не ви помня. Така, и както виждате, имаме най-различни папки. Тези папки не винаги, не във всички приложения ще ги имате. Примерно, ако наследите някакъв код, който е написан преди една година, тези папки няма да ги бъдат, защото инфраструктурата на Android преди една година е просто по-различна. Това значи, когато това вече е за така наречените, когато разменят на таблета стане, защото това е за таблет, може да се сетните някакви различни dimension. Това му е идеята, естествено не от тук. Така и виждате ли, т.е. маргина, който се задава е 64 dpi. Нали, при Android няма пиксели, няма такова нещо, по простата причина, че всичко е в така нареченото процентно изражение.
Затова се използва, когато за margin и padding се използва DPI, а за тях са... Забрах точно как се пише, но е по този начин. Примерно... Така. Е, това нещо естествено след малко. Така... Преди това нещо го нямаше, но сега в момента менюто е изведено в отделен лейаут. Т.е. имате меню, което тук е с итеми, ще го стартираме, може би ще си поиграем да се направим някакво меню, просто причина, че това нещо може и да не се използва. Т.е. ви може да си направите лейаут, който да каже, че когато се натисне hardware на бутона меню, този лейаут да изкочи. Така че това не е задължително. А пък и тук в самото меню не може толкова много да стилизирате. Така че това нещо не винаги се използва, за по-просто приложение да върши работа, за по-сложни, където искате да се стилизирате, да има иконки и да има най-различни неща, това нещо не е точно така. До от което е, знаете, че в момента в Facebook, т.е. може би в Facebook беше едно от приложението, което наложиха някакъв стил в Android, е, знаете, че когато имате самото приложение, е, тук нали, в екрана просто имате едно клавиш, където да ви, нали, когато го натиснете, с слайд да ви се покаже менюто. Това е един от suggestion-ите и това е един от туториалите, които го дават самия Android, че е най-добре да се използва за менюто. По проста причина, че менюто винаги е на бързо и достъпно място и никога не вземат много място от екрана, който имате. Това ви показвам като suggestion. Другия suggestion, за който аз не бях се замислял, но с коментари по някакви такива лекции, че най-често бутона, който може да използва потребител на вашето приложение, трябва да бъде сложен в дясната страна. Просто причина е, че когато държите телефон, и другото е статистическо погледнато е някъде една от 85% от хората, които са десничари. И когато е, нали, повечето са така, държа телефона и по проста причина, че винаги той бутон, който е дясно, това е като патърн, когато се правят приложение, трябва да бъде отдясно, защото е по-удобно на човека. Затова се казва, че окей, бутона трябва винаги да бъде в дясно, а cancel да бъде в другия край, защото виждате, че има някакви трудности човека да го натисне вече. За тези неща по всяка вероятност на самия курс може би ще отделим една или две лекции, защото Google I.O. идва, може едната лекция да я пропуснем, т.е. да дойдем тук, да стримваме Google I.O. може би една от най-големите конференции, които ако наистина искате да се занимавате с програмиране, трябва да си отделите, те мисля, че беше 2 дена. Сега да видим дали ще успея да я намерате. На която се казват абсолютно всички неща, да. Което не знам дали ще видим, ще го изкоментираме. Все пак курс се прави за вас, той не е за нас лекторите. Ако имате желание, както знаете на 30, който е следил програмата на Beehive, на 30 пък ще предаваме Facebook конференцията тук. Не естествено цялата, защото цялата ще продължи до 3 часа, но да кажем първите една или две лекции, които са обобщаващи. Така, после ще дам линкове, но ако наистина сте... Ого, тя е така изуд се пуснаха. Но наистина, ако сте се насочили в областта на програмиране, това са евенти, които трябва следите. По проста причина, че безкрай повече време ще ви отнеме в четене и в търсене, и в интерпретация на тези неща, за да може да ги видите. Общата идея каква е, за 2 дена или 3 дена, без сега не ме спомня точно колко. Google казва какво нещо стане в следващата една година. Не е само за Android, той го казва за абсолютно всичко. Казва каква ще има политиката в Gmail, за Cloud и за тези всичките неща. Така че, не мисля, че пак 2 дена е чак толкова много. Добре да си го отделите, преди на миналата конференция, точно Android Studio беше промотирано. Другото нещо, което беше
нали, voice recognition, че може да търсите в Google без да пишете само когато казвате нещо, нали. И други интересни неща, както виждате в момента имате най-различни филтри за евенти, за ходене на море и за други неща, които на тези конференции по някакъв начин им се дава музика. Така. Добре, другото, което е това е велюсите. Имате велюс за dimensions, за стрингове и за стилове. Моя съвет е стринговете да нямате почти нищо хардкодната. Просто причина е, че спазвайте това правило е, че когато всичко ви е подредено, един човек не е нужда да отвори 50 лейаута и да разбере кое как си го стилизира. Когато ви отвори само стиловите или стринговите, той много по-бързо ще навлее във вашия код. И поне според мен това право трябва да се следва, защото рано или късно в кога сте програмисти и кога седнете да пишете на Android или на какъвто и да е било език, ще дойде код, който не е писан от вас. И ще видите колко е кофт, когато не са следвани в добрите практики. Така че, правете го, защото от другата страна пък може вашия код да се разглежда от други хора. И поне според мен няма да ви е много приятно, когато е доста лош абсурд. Но това е само моето. Така. Отиваме за Activity. Така. И това нещо, което общо взето забравяйте, че това нещо присъства. Те неща с drag and drop общо взето не работят. Тук може само да видите, без да търсите в Google някой контрол, как се казва или така нататък. Т.е. да си го драгнете, да видите точно как се изписва, но тук да стилизирате нещата, поне моето мнение, не го правите. Така. После се получават доста много големи стилове, общо взето той самия Eclipse, дори ако го правите Android Studio, се опитва да изложи някакви размери, т.е. нещата да се преконфигурират. Ако сложите пък нов елемент, той пък може да ви счупи всички стари и така. Така че поне според мен това нещо не го правите. Така че забравете за това нещо. Тук ви общо взето да кажем като някакъв helper или като някакво wiki, какво може да ползвате. Така. И общо взето frame layout. Много сте интересно. Честно крайно. Така. Искам само нещо да видя. Да, за не съм объркал нещо. Защото по принцип практиката е за relative layout. Освен наскоро са променили нещо в Android. Ясно какво са направили. Добре. Явно, защото доста от нещата се преизползват. Идеята е това нещо, което се използва, да имате някакъв фрагмент, т.е. да може да се използва. Това нещо поне според мен се наложи, защото имате скроловите и тези неща малко трудно се използва. Както иде. Основните лейаути, които може да използвате в Android, са два. В началото беше само линеарен лейаут, после след версия 11 мисля, че се интегрира и Relative Layout, като Relative Layout, това се появи по-късно, се върви на абсолютно всички версии. Моя съвет е да се използва Relative Layout, дори в официалната документация на Google. Сега в момента не мога да я намеря точно къде беше. Се опитам, но по същия начин е казано, че времето за изпълнение и времето, което за изчисление се използва, когато се използва релативен лейаут е по-малко. Дори има и примери с някакви милисекунди и така нататък. Примерно, когато се използва релатив е 2,1, когато се използва линеарен 2,5. Така че по-хубаво използвате релатив. Естествено, когато вече нещо не можете да направите с релатив, тогава ще го направим с линеар, ще ви покажа. Това общо взето линеар се използва, когато се използва за така наречените float елементи. Така, добре. Значи TextView, предполагам, че само искам да питам, виждам ли се оттам? Добре. TextView се използва общо взето, това е по същия начин как се използват спамовете в HTML и да кажем label. То общо взето, той тук може да го видите.
както виждате, ви показва някакъв текст. Нали, нямате нищо съществено. Така. Започваме с другите неща, които са wrap content за with head. Wrap content значи искам текст view-то ми да вземе толкова място, колкото му е дължината на вътре съдържанието и по същия начин и за височината. Това е общо взето, в, както е в CSS, display inline. Така и другото нещо е казано, string hello world. Сега ще видим стринговете как се пишат. Както виждате е по този начин. String, name, името на стринга и неговата стоеност. Ще ви покажа примерно за спинари. Може да се направи такъв списък, т.е. да подадете масив и автоматично, когато се натиснете на дропдауна, автоматично там в Android се нарича спинър, което е малко странно, но така са решили от Google, а може да подадете масив. Така и сега в момента ще направим така. Другото, което нещо поне аз съм чел, как знаете имате fill parent и match parent. Общо двете неща са почти идентични, но от Google дават, дори имаш на една от конференциите без да дадам такъв въпрос. Това, което дават от Google, като suggestion е да се използва match parent. Разликата е между двете, сега забравих между кое какво е. Нали, match parent, това казва, вземи, да кажем, в случая широчината на parent елемента и му е сетни толкова колкото му трябва. Разликата между full parent и match parent е просто при едното ще се вземат border и при другото няма се вземат. Това, което ви казвам като suggestion е ползвайте match parent. Това го дават ви от Android, беше на една от конференциите, беше зададено като въпроси за разлики и кое е по-добре. По-добре е да се използва match parent. Така. Сега ще направим един главен layout. Така, естествено, както виждате, всяко нещо си има отварящ и затварящ так. Те неща с схемите не е нужда да ги пишете на всяко нещо. Това, което виждате, padding, bottom, left, right, top, това е тази стоеност, която се мисля, че ако спомните, те е 64 dpi. Е сетната, в случая е по-малко, защото сме за по-малка резолюция и тук контекст, честно казано, забравих за какво точно беше. Така, ще направим сега един нов реактив, който ще кажем, искаме за width, отново да, т.е. да бъде голям колкото е пената, искаме хейта да бъде wrap content. Така и следващото, което искаме е само да видя, че явно има някакви разминания, което е нормално. Сега ще помахнем само или откъде са махнем. Да, идеята на това нещо е, че това нещо го дава. Просто причина, че доколкото спомням, след четвъртия релативен layout, който имате вграден, има така наречените memory leaks, които се получават на телефона. Така, но в момента ни няма да правим чак толкова сложна структура. Имаме едно text view.
Обзето не сме променили нещата. Сега само, че искаме да сложим още едно текст view, нали така. Което да кажем, ще бъде по-долното. И както виждате, стила, който е възприет да се пише, нали, пише с пропъртито и на долния ред почва да се слагат неговите свойства. Така, Android string. Ма кажем нещо е такова. Сега ще го копирам. Така. И си добавя нов. То се казва ресурс това нещо. Да, само преди това ще спомена малко за тая специфична папка, където ви е целият, да кажем, backend код, но поне на първата, втората, може би и третата лекция, зависи как сме с времето, все още няма да стигнем до тая папка. Просто се абстрахирайте, че тя съществува, тя е доста важна, но на този момент само ще ви покажа, че тук е вече същинския Java код. Това, което сме направили, е просто зареждаме нашия layout. Но, да кажем, в момента това нещо не е толкова важно и не е нужно да го знаете си. Ще го направим двете лекции, ще ги направим за така наречения UI. Така, сейвахме се и да видим какво получихме. Имаме тези двете резултата. И както виждате, при релативния layout, абсолютно всичко, ако винаги му зададете позиция, се намества едно на друго. Тоест това е подобно, да кажем, в CSS, когато имате position absolute. Така. И сега, ако за някои неща не спомня, ще ползвам пищов, който е един за проект. Така. И има два начина. Така, бело. Само, че трябва да сложим тук едно ID на двата елемента. Така му ще видим как се пишат ID-та. Само ряда. Така, не, не пиша така. Да. Използва се синтакса последния начин, маймунска плюс ID на кола на черта. Не мога да ви кажа защо този синтакс е избран, но това е общо валидно. Така е да кажем hello. Кажем label, това ще бъде и другото ще имаме още един. Да. Което ще бъде Hill World, само че това ще бъде така. Сега ще видя дали беше точно така синтакса. И както видяхте,
Нищо, че това нещо е, нали, декларирано на втора позиция, само че да е малко обезгостених. Ще зумна още. Вижда ли се? Надявам се. Добре, само чайте, сега на това не ми хареса. Тък му ще демонстрирам как се прави стил. Така. Така, да кажем стал. Така, да кажем. Само я как се накладах сила, защото всеки път ги заправя. Сега само. Така, добре. Само сега не ги използвам, но все пак ще ви обясня какво прави са абсолютно всичко. Така, вижда ли са? Само, че това не се събира. Сега искам да я отделя. Добре, така вижда са, нали? Така. Стайл не има това, което ви дава. Тук сега откъде се появя. Да, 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 казвам, че имам грешка. Да. В принцип това е доста добре, защото да кажем, когато да кажем, че дам принос с език, когато е Node.js и т.н. Хубавото на езици като Java и .NET е точно това, че имате компилатор, който следи дали правите някакви глупости. И не можете да компилирате кода без да имате валидиран код. Така, и точно в този момент това не че е грешно, просто автоматично компилатора ми казва, ами съжалявам, за такъв ресурс, дроба ресурс няма в този проект. Това е общо взето. После ще се опитаме да стилизираме, явно ще бъде, тук ще нахвърлим още две-три неща, но няма да свържи. Ще направим втора част на тази лекция, където да разгледаме вече малко повече стилизиране, защото вече доста време бърборя. Така, това нещо, което казва е просто за бекграунд, за мими от дробъл ресурсите, ще го видим и в следващия път, ще направим един зелен бутон, да видим как се сетва градиент, който е зелен. Така. Следващото, което ви казах, ето DPI, padding size, няма да имаме padding. И така. И да кажем, MyText color ще бъде... мисля, че така можеше. Но да покажем, че знаем, че синтетичното спре, това е червено. Ще го сложим. Така, text size е SP, което не спомня точно как се произнася на английски. Но едното е, нали, DPI-те .padding, мисля, че беше. Има най-различни онлайн вече. Нали, т.е. ви може да подадете колко е 50 пиксел и да компилатора да ще ви смете колко е 50 DPI. Но за в момента няма да влизаме чак в такива неща. Така. Това, в което в момент ще направим, искам и на двете. Така, да кажем и тук.
И мисля, че беше само така, да. Така, heading title. И следващото отново ще бъде heading title. Така. Само че искам малко повече, слоя малко повече. Да кажем... Сега в момента предполагам, че се вижда като текст. Виждате, че Beehive Android нищо, че е накарано на второ място или е декларирано след Hello World. Силата, която ни дава релативния layout е, че казваме, искаме Hello World да се помести под Beehive Label. Нали, с бело казваме кой елемент под кой да се подреди. Естествено това не е много логично и затова ще направя просто, макар че общо това е това нещо е валидно, ще направим малко разместване, поне според мен кога трябва да се по някакъв начин в момента да се оправим. Така, ще сложа още един елемент, който ще бъде кажем един бутон. И естествено. В момента нещо. Да. Имате ли някаква по-селка чака да се заведат нещата? Идва сте имали. Явно няма. Да. Е, мисля, че точно това е по-дема проблема. Така. Сега ще направим да кажем малко по-интересно нещо. Ще кажем релативен layout, т.е. ще сложим още един лапър. Това нещо, как се виждате, това нещо с тези всичките релатив лейаут и така нататък, може да се избегне по проста причина, че елементите ви си позиционирате кое къде да бъде. Но поне според мен за по-добра структура е добре да имате някакви главни лейаута, в които нещата да се случат, т.е. да имате за футъри, да имате някъде, поне според мен става по-честлив коре, т.е. поне според мен. И другото, което наистина трябва да гледате колко навътре имате дълбок структура, защото е тези всичките неща и всичките тези изчисления изискват от телефона както memory, така и CPU и ако не са добре направени като layout структура, ще имате някакви проблеми. Да. Да, чай сега сложим и тук background. Android. Да ви спомня как беше transparent. Ами явно, ще се поиска. После сега в момента не мисля да гледа всичките проекти, как да го направим транспарент layout. Така. Да, другото, което е в Android, когато търсите, имате два. Когато правите дизайн, т.е. имате layout и така нататък, имате две неща, които трябва да имате потвърди. Едното е, че тези неща, които всичките ги правим, може да станат в самия layout, докато тези неща могат да станат с Java. Така че, ако искате, общо взето, когато искате нещо да стане вътре в Java-та, се пише Programmatically и в това нещо, да кажем, когато искате, да кажем, или в
XML или някакъв. Общо взето не се пише, но ви казвам в някакъв случай. Може да ви се наложи, да го знаете. Шефмейк. Да. Андрей такава. Интересно, както. Така, ще ги вземем малко бързо и сега нещо, което ще ви покажа е как да позиционираме два бутона един до друг. Така. А, няма нищо, кой сега ще направя просто в стринглите, сложа един ОК и един cancel и точно това ще разберем. Еми, по принцип това, както виждате, това не са някакви фатални грешки, това са просто съджещени. Сега трябва да вижда, защото тук имаме някакви други съджещени при равните и при другите неща, но както и да. И отново използваме познатия стандарт. Окей. Така, ще сложа едно ID. В принцип, ID-то винаги се пише най-отгоре. Това е, да кажем, като някакъв стандарт, който си преди сам да е, да. Така е написан. Така, не е естествено нужда да го спазвате, кода ще бъде валиден, но е добре. Да кажем форум submit, ако ще правя някаква по-сложна форма. И той е същия бутон, сега да не губя време, ще го копирам. Каже... Ще бъде някакъв back бутон. Или паса. Така, да, трябва да бъде така, мисля, че да бъде валиден JavaScript синтакс. JavaScript синтакс сега. Така, само видя това нещо е сейвано. Да, това нещо как се вижда. Виждате бутоните как отиваха, нали така? Доста зле. За това нещо ще направя последния начин. Сложа и на тях един релативен лейаут, на тези двата.
Виж какви слоят тук да бъдат на отгоре. Ще взема и от тук малко си купирам готов код. Така. Следващото нещо, което ще искам да направя е хединга, който ми е да бъде най-отгоре, а от по-тях да бъдат бутоните. Така, затова ще сложа още едно ID, което да покажем, че да кажем heading и тук да кажем, това ще бъде някаква форма, на която следващия път ще добавим някакви интересни неща. Android. Така. И в момента сега искаме да направим с последния начин. Това, с което правят тези всичките неща, които ги използвам, айдитърта ми са най-отгоре. И това е съдържащата, на което се дава, а всички неща, които са свързани с позициониране, са след най-отгоре. Така, и сега това да използвам. Layout. Значи не беше layout. Да. Така. Да, само че съм го сложил не на подходящия layout това нещо. Тоест аз съм го сложил на главния лапор, а не на layout, който не та. Мисля, че само и така и по този начин става валиден синтакс. Сега ще видим какво сме направили. И както виждате, направихме това. Казахме, искаме бутоните да се подредят под под херинга. Нали? Layout бело има най-различни. Следващия път точно само с това нещо отделя някъде един час, час половина, защото обзет поне според мен това е дизайна. Ще видите ги при пропъртата, не са чак толкова много, те са общо аналогични. Предно ще направим тук отдолу. Тези бутоните после ще ги направим да бъдат само отдолу, т.е. да бъдат винаги в долната част на футъра, т.е. независимо колко се. И слагам някакви форми, които ще си поиграем. Но обзето това е поне според мен, когато се прави някакво, айде да не кажем, защото може да се стилизират, могат доста неща да се направят. Следи неща, но да кажем някакви основи, за да се направят някакви прости апликации, естествено за по-сложни ще трябва малко повече да се прочете, но поне според мен, когато видим и когато направим ревю на позиционирането, може да продължим вече към джаджеста, ако не се налага, вече се възнем към останалите неща. Сега, отиваме към бутоните, които бяха само да ги видя къде. Така. Left off. Само да видя как бяха, защото всеки път ги забравям. Значи не е това. Значи не е така. Има общо едно property. Са аналогични. Може да кажете един елемент винаги да бъде отляво, един елемент да бъде отдясно. Точно това искам сега да направя. Естествено,
може да се каже елемента винаги да бъде отдолу, това ще го покажем следващия път и елемента винаги да бъде горе, т.е. винаги да бъде heading. Така, само да си припомня как беше. Просто причина, че са доста свойства, доста добра, не ги помнете наизус. Когато направите 3 или 4 проекта, ще имате някаква база, на която може да си направите ревю, да се видите и да видите как е било. Така, текстин, така, бата. Так, но... Определяне е така. Гравитата, доколкото спомням, се използваше за когато има линеален левел. Той има и някои, ще видите, че някои свойства могат се използват само за линеален, някои могат се използват за релативен, т.е. не хваща. Сега не бува време, ще спомня само как беше. Така... И за това, което ви казах... Да! Сега би трябва нещата да са малко по-добре. Ами както виждате станаха. Това е, просто тези неща стават списани, както казах, добре е да имате хронология на стари проекти. Колкото повече проекти имате, толкова повече изписан код, толкова повече примери, които може да гледате, когато правите такива лекции и се излагат. Така, и добре, то да няма смисъл за следващия път, това нещо може да го насложим. Само го покажа, пък после вече ще направим нещо. Както се досещате, това нещо, за да отиде bottom винаги, купира се това нещо и се казва просто align param. Естествено. Bottom to. И трябва да е долу, но нещо не стана, трябва да видим защо. Align, param, bottom. Това не стана, защото хейта на това нещо, да, някои неща може чисто логично да си ги направили правилно. Тоест, в момента тагът е абсолютно валиден и се е разположил. Въпросът е, че ние сме казали това нещо като layout, това нещо сега трябва да го изнесем за да подбачка, сме казали wrap content. На това нещо сме казали, искаме да вземе толкова място, колкото му е необходимо на неговите деца. И на едно от неговите деца сме казали, искам да се разположи долу. Тоест, само че долу то обезмисля цялата стратегия. Това нещо за да стане, това нещо трябва да го изкараме е от тук. Да направим така и да го вкараме е тук, там където и виждате, че отиде долу, нали така? Затова трябва да споделявате малко, а сега това нещо го върна и после ще го... Често казвам, не виждам каква е логиката е за това нещо, да има align, param, bottom, false. Щом го има някаква идея, но поне на мен не ми е ясно, защо ще искаме да слагаме някаква такова property, което е false. Така или иначе, то по дефолт това property е false. Не знам, това може да сменеш. Ако слезе надолу, после може да качиш надолу да завършим. Еми да, ама ти пак може да го набавиш с кода. Ай, трябва да се прочете, има някакви все пак.
пък и за забора на противника. Така, но това, което си сега и сега му слоя да кажа един бекграунд, да видите защо не стана долу, защото това нещо... Както виждате, дали ще покажа... Те цветове, веден ги загиза, да. Да, аз имам друг цвят. Да. И как се казва, и това му е хубавото, когато пише на JIT. По някакъв начин имате някаква сигурност. И това сега стане, да. И както виждате, това е, нали, вземат, да кажем, някакво точно определено място. И сме казали, искаме пък тези бутони отново да... са в долната част на това нещо и това, като идея, като синтакс е валидно, те са разположени в долната част, въпросът е, че това нещо не е с match parent. Обзет, това беше лекцията. Ще бъде качена, ще ви се подразяват линк. Може да ще гледам до края на тази вечер да имате линк и да може да се гледам. Следващата лекция ще бъде на 29-ти. Надявам се да се видим, ако ви е било интересно. Така, имате ли някакви въпроси? Добре. Ще оставаме ли да пишем код или имате желание вече да си ходите?